Какво е ставало през 12 век в кралските дворове? Какво да правим с толкова много рицари? Бутафорна ли е вежливостта и какъв е смисъла на префорцуваните стихове? Днес заедно с Николай Колев и с Стоян Ставро обсъждаме странната идея за рицарството, която на практика изглежда май още по-странна през средните векове. Приятно гледане! Предлагам ви, господа, да започнем с едно кратко чтение на видата на един от най-емблематичните трубадури. Той се нарича Джоуфре Рюдел. Аз ще се придържам в имената им към транскрипцията, която предлага професор Симеон Хаджикосе, който в България е един от най-значимите изследователи на куртуазната култура и на трубадурите. И писал е много по този въпрос, фантастична литература, ще я дам да я приложим, който се изкуши да я потърси. Та Джоуфре Рюдел, принц де Блая, живял през средата на 12 век. Като казах ведите, само още една скоба ще отворя. Това са кратки животоописания на едни от най-известните трубадури, които се появяват някъде още през 13 век. Ето какво гласи ведата на Джоуфре Рюдел, принц де Блая. Той се влюби в графинята на Триполи, без да е виждал, само по разказите на поклонници, идващи от Антиохия. Съчини за нея много песни, с хубави мелодии и малко думи. От желание да я види стана рицар и тръгна по море, на кораба се разболя и беше откаран в Триполи, полумъртъв в един храм. Известиха за това графинята и тя отиде да го види и го прегърна. И като узна, че тя е графинята, веднага той си възвърна слух и осезание и благодари на Бога, че му е продължил живота, за да я види, и така умря в прегръдките й. А накрая тя накара да го погребат с големи почести в храма на тамплиерите и още същия ден стана монахиня. Вау, какви обрати! То даже е смисъл... Този сценарий на индийски сериал или на бразилски сериал, не знам. Стъбъртал. Има в себе си есенцията на цялата куртуазна култура и на логиката на трубадурството и веднага ще подсиля ефекта от това с на едно от най-известните, искам да ги наричам стихотворения на Хайде, така да го наречем, на Джоуфре Рюдел. 2-3 куплета, само не повече, за да видим една формула, която ще се появява и която е базова за куртуазията. През май, щом дните пак се удължат, дочувам с радост птиче песен вече. Когато тръгвам си от този кът, припомням любовта си отдалече и толкова съм тъжен и унил, че никой цъфнал свят не ми е мил, навън вихрушка зимна сякаш вее. Не мога да разчитам вече сам, освен на любовта си отдалече, че по-добра, по-благородна знам, едва ли съществува нейде вече. А е такава моята любов, че в сарацинските земи готов съм като пленник да лежа за нея. Ще тръгна с радост, али смутен, щом зърна любовта си отдалече, но този миг ще дойде ли за мен, че нейната земя от тук далече и трябва много път да се върви, а аз не съм пророкови, та Бог да стори както си умее. Предполагам, че хванахте, че във всеки куплет се повтаря формулата любовта отдалече. Да. И това ще бъде един от основните акценти в говоренето ни днес, защото всъщност куртуазната култура предполага едни влюбвания, които няма как да се консумират. Случат и консумират. Но въпреки това имаме доста основания да считаме, че това са по-скоро добри пожелания и това е повече за теоретиците, нежели за практиците. Има едни стигания до край, когато се извървят обаче едни 4 много важни стъпки, които могат да траят години наред. Стъпки, в смисъл, никой не бърза през 12 век. По друг начин, че времето не се е позгъстило, като в края на 20, началото на 21 век. Така че тези хора имат 5-6 години, че и повече. Сега ще ги кажа. Искам да ги науча, да си ги запиша. Тези 4 стъпки са много важни и за тях знаем от така големия класик на теорията на куртуазията Андреа Капелан. Живял е през 12 век, 1185 година. Той пише своя трактат за любовта. Той живее, всъщност за него се знае само това, че бил и свещеник, естествено, Андреа Капелана. Той живял в двора на Мари дю Шампан, който е бил един от най-просветените куртуазни дворове на Европа по това време. А самата Мари дю Шампан е дъщеря на Алианора Квитанска,
и май сестра по тая линия би трябвало да се пада на Ричард Първи, Лъвското сърце, която пък Елеонора Квитанска е внучка на... Пак ще се придържам към начина, по който ни препоръча да използваме имената в преводите, професор Хаджи Косев. Гилем, а не Гийом, девети от Пуатие. Или Пейтию, както още той предпочита да изкаже Пуатие, който е набеден за първия трубадур. Тоест, трубадура е ясно, че това е първата светска лирика в Европа след римско време. Да, ще е важно. Говорим най-вече за Южна Франция и Северна Испания. Първата светска лирика в Европа, така масово навлязла в културата на тези хора, говорим от края на 11 до началото на 13 век, т.е. век и малко, всичко това ще крушира с кръстоносните походи, вътрешно-френските кръстоносни походи, с така наречените албигойски войни, когато ще бъдат унищожени южно-френските крепости, които са така центровете на албигойската и катарската ерес. Симон де Монфор, знаем онези прословути кланета, Каркасон и така нататък, в които той пуска католиците от север и казва: убивайте наред, Бог горе ще си ги раздели, нали, кой прави, кой не. И те го питат: на кого да убиваме, като влизат вътре войниците? И той казва: убивайте наред, Господ горе ще си ги разпредели. Той си ги знае. Той си ги знае, кои са еретици, кои не са еретици. Бързам да кажа, може би няма да стигна до там, че всъщност през 20 век има една много-много сериозна теория в Европа относно куртуазията, въобще трубадурската лирика и куртуазията, именно че това е естетическия параван, зад който в Европа се разпространява катарството. Тази теория се нарича криптокатарска. Преди 21 години на български излезе един от най-основните текстове, който така изповядва тази концепция. Той е на Дени Дю Ружмон и се нарича Европа и Западът и любовта, ако не се лъжа, се казваше. Книгата е страхотна, между другото. И тя до голяма степен стъпва на коментари и интерпретации на основните концепции в катарството, препратени към трите основни стила на писане на трубадурите. Те са един пищен стил, един завуалиран стил и един прост стил. Различните автори пишат по различен начин, естествено. В този смисъл трубадурството е много, много демократично. Значи, трубадури става... дворцово. То е дворцово, разбира се, самата дума куртуазия, да, извеждам думата за двор, и то за благороднически двор, не за сълскостопански двор, пример. Но има и трубадури, които са от простолюдието, да, или пък с него там ясен происход, и които в самата им поезия то много си личи. Веднага, например, ще ви поздравя с видата на трубадура Маркабрю, който живее първата половина на 12 век, и ето какво пише за него. От незнатен происход, жонгльор и немен войник. Той стана прочут и известен по света и се бояха от езика му. Беше такъв злословец, че накрая кастеланите на Гасконя го убиха, защото много ги беше позорил. Присмиваше се на куртуазната любов и я принизяваше до съблазняване на чужди жени. Ти. За него все пак се твърди, че той е представител по-скоро на така наречения херметичен или тъмен стил. Уау. Макар че, ето сега, пак благодарим на професор Хаджи Косев, един много хубав текст на Маркабрю, ще ви подам. Поезията на трубадурите стилистично, това са алби, тенсони, ще кажа не пасторели, ще кажа няколко думи какви са точно тези типове стихове, които те пишат. Мисля, че това се водеше тенсона, това са обикновено диалози, някакви спорове, които се разиграват. В случая Маркабрю ни описва диалог между... Извинете, това ми звучи малко като rap battle. Точно това е! Точно това е! Маркабрю описва, разказва диалог между един благородник и една там такива пасторела, някакъв така овчарка. Не знам. Може краварата. Има ли такива? Краварата. Де да знам овчарка, каква е. Това е мешка рала. Да. Овчар. Ето какво и казва рицаря.
Благородника. Девойко, толкова сте мила, орисницата ви дарила с красота на самовила, подобна на която няма, ала тя би се удвоила, да бяхте вие разрешила веднъж да ви въседна само. Тя му отговаря. Сеньор, голяма бе хвалбата, ще ми се завърти главата, но тя повдига ми цената. Девойката тогава рече. А пък за вашата отплата потегляйте си през гората, че много време мина вече. Той продължава. Защо сте толкова звироглава? Природата тъй повелява, човеците се въкупляват, така че моме, деволита, далеч от китната муравата, никой да не наблюдава, да се налюбим до насита. Абсолютно рапен, чудно. Тя му отговаря, да, Дон, така е във всемира, с луди лудият събира, сеньор сеньората намира, а момъкът моминска пазва. Но който мъничко разбира, във всичко мярката избирате и всички стари хора казват. Значи тук тя задържи куртуазно, всъщност, а не е благородника. Аз между това беше едно отпечатък, което исках да те питам още от първата история, че всъщност нали, ние асоциираме частично куртуазията нали, с мъжкото, с рицарството, нали, че там имаш нали, това, нали, тук не дай си Боже нали, нещо да погледнем, нали, преко, нали, винаги трябва нали, да полагаме някаква доза действия, които са много курирани, много внимателни. Но всъщност ние видяхме, нали, тази дама е била станала даже монахиня. Нали, то, от куртуазия, да. Точно така, да. Което е смисъл, как работи това нещо? Има ли все пак някакво разделение на половете? Смисъл, са ли мъжете наистина по-куртуазните? Или по-скоро това е вследствие на някаква интерпретация на рицарството, което имаме от 21 век? Така, интерпретация в немалка степен, да, с оглед на това, че това се поражда в една абсолютно сексистка култура, за това допринася и християнството, и въобще социалния порядък. И въпреки това, тук има едни моменти на много, много симпатично искам да избягам от думата, прогресивно изравняване на половете. Има жени трубадури. Има жени, които пишат по това време. Има една контеса Деди, която пише прекрасна поезия. Тя от тия най-тъжните, тя седи в една кула и плаче по някакви, дето въобще не стигат до нея, нали, Рапунцел и така. Да. Много е тъжна там историята с контесата. После има една Мари Дю Франс, а тя е прекрасна. Мари Дю Франс е огромно количество литература. Да не забравяме, че същия този 12 век, величествен е този 12 век, не случайно и Цочо Бладжив ще каже, че това си е ренесанс, абсолютен ренесанс. Това е времето на... Тук ще се появи първото и то толкова подробно описание на женския оргазъм и то от една монахиня. От света Хилдегард от Бинген, впоследствие канонизирана за светица, която казва, че умряла и дева. Как е станал номера, не знаем, но за нея, пък знаете, може би, разказва се една много интересна история. Хилдегард, там някъде по Рейн един, Бинген, по Рейн, един манастир, тя става абатиса. Тя от богато такова благородническо семейство, пратена е там. Те нямат много алтернативи, момичета от тези семейства. Сега ще кажем обаче момчета какви алтернативи имат от тези семейства и те нямат много алтернативи. Тя е пратена там, тя е като повечето жени по това време безпросветна. Един ден тя се разхождала така един хубав ден около манастира и буря грамотевица. Не е бил най-хубавия ден, може би, но тя се разхождала навън и я удря, поразява я мълния. Тя проговаря на брилянтен латински и прописва на него. Сега, дали го е разбирала? И има много нейни трактати, пише, тя пише за какво ли не. Тя пише музика, тя пише богослужебна музика. Записани са и са издадени... Как се казваше? Света Хилдегард от Бинген. Славия на Рейн, така я наричат. Да. И тя описва в един свой медицински трактат тип женски оргазъм. Толкова подробно го описва. Изумително е за една жена, която твърди, че... Тук не, тук точно го нямам. Okay. Трябва ще го правя. Налично ще го правя. Друг път ще ми го изпратя. Ще ми го на Viber. Тя пише трактати за скъпоценните камъни, за цветята, за растенията, за не знам какво. Спомням си на времето 90-те години, точно срещу Руската църква магазина, тогава имаше, там имаше едно штанче, на което продаваха полускъпоценни камъни. И там видях за първи път нейна книга, един нейн трактат за свойствата на камъните. То не е нищо общо с това. Да.
Тя е писала за всичко друг явно. Текст, нали, със същия успех в цветарски магазин, можеше и някой ботанически текст на Ендесен. Много е така. Да. Но да, много е. Велика е света Хилдегард от Бинген. Тя има една полуеротична кореспонденция със св. Бернар от Клерво, да, който точно заради едни такива палави неща гони Пьера Белар, там с неговата любима, който е кастриран от чичото му и така нататък. Да върнем назад. Че. Да върнем. Да, Ама ние за какво говорихме? Ние започнахме от ударена от светкавица жената. От там нататък всичко вече... Мъже, жени, овчарки. Да, това се разви, много ескалира. За жените. Много често обръщението към дамата е в мъжки род. Ми донс, казва куртуазният там поет. Mm-hmm. От уважение. И говори, от фалшиво уважение, и говори в мъжки род. Mm-hmm. Това, това също налива вода в мелницата на криптокатарите, които казват, а те защото по линия на Бога там няма мъж-жена. Нали? Това не е връзката с катарите. Всички сме равни пред Бога и прочее и прочее. Има обяснение и за това, има доводи и в едната, и в другата страна. Но все пак, още, може би трябва да няколко думи за самото рицарство, за рицарството като феномен, за да разберем как стигаме до това, че рицарството почва да се упражнява във всичко това. Ето сега тук, Бертран де Борн. Бертран де Борн, това е този, дето се появява в Ада на Данте, дето си носи отрязаната глава и очите му светят. И той трубадори. Той пише едни рицарски такива. Той описва сражения. Mm-hmm. Той се занимава предимно. Той е брат на двама крале и основното, с което се занимава, е да прави интриги между тях, да се трепят. Страшен такъв кълпазанин. Поет. Не храни майко. Поет, интригант, слудур. Да. Но рицарството има един много преломен момент в така... натрупването на твърде много рицари в Европа. Mm-hmm. И това е края на 10-ти и началото на 11-ти век. Какво е рицарството? Сега, много добре го описва приказката Котарака в чизми. Mm-hmm. Сега, там знаем, ти също знаеш добре като юрист, там има един такъв мажоритарен, как се казва, принцип на унаследяване. Най-големия син наследява всичко. Първородният син наследява всичко. Имението, титлата, дрън-дрън. Приказката за Котарака в чизми, най-големия син, хоп, мелницата. На останалите синове от благородническото семейство рицар има две алтернативи. Единият е да стане воин, другият е да стане свещеник. Да. Тази прословута трислойното деление на средновековното общество на оратори, белатори и лаборатори. Молещите се, воюващите и работещите. Нали, лабораторите са и там клепса, който работи, и унигамите там, куртуазните, на гърба му, нали, благата. Пишат поезии. И пишат поезии и се свалят там по замъците. Е, сега някой те го прави. И точно в Котарака в чизми е това. Сега, ние се занимаваме с всичко това, тая куртуазия, защото ние всички сме желаещи, желани, ревнуващи, ревнувани, обичащи, искащи, страдащи, изгарящи във всичко това. Обаче около целият този феномен има едни сателитни понятия, които много сбъркано са стигнали до нас, като думата куртуазия, например. Или като думата рицарство, или като думата кавалерство. Нали, рицар е кавалер, ами той е тавтология. Нали, рицар е кавалер, нали, той трябва да има то кавало, за да го язди и за да стане рицар. Иначе той не може да си носи железата по себе си, ако не си язди кавалото там, за да стане шевалие. И ето ги, втория брат взима магарето и си язди, нали, той става магариер в случая. Нали, магариер. Свещеника ли нарече така? Не. Война, втория брат. Най-малкият брат, нали, сега, за да станеш рицар, е по-лесно. Имаш си коне, меча, въртиш там, блъскаш. Те са сопаджиите на средновековието. Он е, за да стане интелектуалец, свещеник, на него му трябва учител. Нали? Ти трябва хитрия котара, който те фане да те обучи, е ти го ораторито. Mm-hmm. Молещия се. Чудна е приказката в това отношение. Mm-hmm. Много добре ги описва тези неща. Така че имате тази огромна прослойка, която ставате, които стават рицари, обаче те трябва да служат някому. Защото поддръжката на коня, на железата и прочее изисква пари. Откъде? Ти трябва да отидеш и да служиш. И отидеш в нечий двор господар. И служиш там. Нали? Ставаш васал на сюзерен. И това го описва всеки един роман такъв.
Ама те и дворовете свършват в един момент благородническите и в един момент започва да се генерира една огромна тълпа от такива сопаджи буквално, нали, мъже, които са в разцвета на силите си, въоръжени и които нещо трябва да правят. Представете си, над всеки един благороднически двор се извисява символичната фасция на тези еректирали момци. Нали, спомня думата фасция, нали, какво буквално означава. Нали? Сноп от пръчки, нали, който е символ на римската мощ. Нали, етимологията от фасцинус. В латински има най-многото думи за мъжки генитали, защото това е една фалоцентрична култура, която има думички за мъжките генитали във всичките им възможни можения, неможения, форми и така нататък. И фасцинус е най-важният. Това е воинския, твърд, остър меч, копие, което пред войската върви ликтура с кожата на вълк и носи тая фасция. Кратистката история за кобрат е същата. Да. Нали? Ето тук, ако минем по Паренсов, точно по Паренсов край министерството, фасциите са на фасадата на министерството. Да. Не, по Аксаков, на другото министерство, на военното министерство е пълно с фасции. Оттам и фашизъм, нали? Да. Та, символично тези фасции стърчат над всеки дворец и събира, на тези викаш, хора лице. Някой трябва да им веднъж да им канализира сексуалната енергия, да. Нали, защото и овчарките даже им се дига цената. Нали, да, всичко от това, както разбираме от високия Марка стил. И някой трябва да плати масрафа. И някой трябва да плати масрафа. В тази връзка само ще направя едно наблюдение, защото преди, не знам, може би преди година и нещо, четох всъщност колко струва да си направиш броня към това време. По-скоро говорих за 7 век или нещо от този порядък. Също беше свързано и с нападенията от викинги и прочее. Mm-hmm. Съответно ти да имаш професионална армия, се оказа, че е супер скъп. Изключително. Само ризницата, която ти е под бронята. То няма броня даже тогава, май. Да. Смисъл, зависи за кога говорим. Смисъл, ризницата, която ти е от металната ризница. От пръстенчета метал. Точно, да? Тя отнема да се направи нещо проекта на купех, каза, пивам година и нещо. И то е скандално скъпо това нещо. Това е скандално скъпо. Нямаш втори чифт, нямаш. Някой беше направил някаква аналогия, която сега не съм верифициран, не знам дали е вярно, но е еквивалента на едно семейство да вземе ипотечен кредит в момента за апартамент с 3 спални. Wow. И съответно, ти като си го представиш, че той човека равно носи на себе си, нали, ипотечния си кредит, грубо казвам, наистина някой трябва да плати това масраф. Той наистина толкова скъпо. Да, е добре, защо не се създава тогава ситуация на войни? То не че е имало. Не, имало е достатъчно. Ама точно това правим, да. Кръстоносните походи са точно това. Първо ги пускат в Испания да изгонят арабите в средата на 11 век и после на най-добрия начин, понеже коя е най-скъпата институция, най-богатата институция към този момент в Европа? Църквата. Тия хора посягат на нея. И затова църквата сяда и измисля. Кеф ви на едните кръстоносни походи, кеф ви на другите куртуазия, т.е. сублимация. Mm-hmm. Ситуацията е дело с Волт. Куртуазията е сублимация на рицарския воинствен. Сублимация, да, и не случайно Андрея Капелан е свещеника при Мари Дю Шампан, който ще напише трактат за любовта. Свещеника. Ами никак не е случайно. Отделно, че той като такъв е и образован, грамотен, т.е. знае латински, Той чел трактата на Овидий за любовта, огромната там четиричастната поема. Чел Овидий, който пък пише една друга малка част после. А това колко прекрасен текст е. Как да се отървем от любовните мъки и обръща всичко наобратно от това, което първо е написал в трактата си за любовта. Величав текст. Слава Богу, преведен великолепно на български още преди десетки години. Как се казва? Де Аморе. Любовта. Така се казва и трактата на за любовта, трактата на Андрея Капелан. Той едно към едно той следва Овидий, като ще изчисти естествено всичко езическо, но пак има много проблемни места, които така вибрират не на честотата на християнството, като например концепцията за брака. Куртуазия и брак по никакъв начин. Куртуазията е любов, а любовта е обезумяване. Брака е договор. Брака е рационално, договаряне между хора. Да. То е бизнес, то е политика, то е всичко друго. То е продуктивен.
А така, и няма как любовта да се вре там, и затова куртуазното си е любовното, а брака е задължителното. Няма никакво съвместяване. И от тук проистичат едни прекрасни проблеми за всички тези хора. Защото имаме един сюзерен, на когато рицарите са положили своята клетва, и тези рицари в един момент, нали, освен че ходят да се бият насам натам, те трябва по някакъв начин и да сублимират нещо или някъде да канализират тази си енергия. Mm-hmm. Сега, ние знаем основните източници на секс какви са към този момент. Секс за мъже говорим. Ако ти си християнин, Библията има 300... Така, брака. Ама така, но те трябва да се оженят все пак за жени, които са социално като статус отговарящи на тях. Нали, рицаря не може да се ожени за млекарката Дуня. Или там, не знам. За Дулсинея. Той затова се гъргари серванте с всичко това. И Дулсинеята е някаква пейзанка там. Някаква бруха от село, която... Нали, няма как да се влюбиш, ако ти наистина си рицар в такава жена. Да. Та е веднъж да ви въседна само, както пише Марка Брюк. Да. Нищо повече. И коя в двореца е достойната за това? Ти трябва да и служиш, както служиш на господаря си. Ами жената на шефа. И то става страшен парадокс. И това е един абсурден любовен триъгълник, който трябва някак да се разреши. По диагонал. Ми трудно. И той може да се разреши само чрез тази изкуствена, много... Перфидна, претруфена етикеция, която измисля куртуазията. И е много вкусно. Като един основен източник на всичко това е романа за Тристан и Изолда. Той също е написан в 12 век. Един от... значи, има пет основни източника за Тристан и Изолда, които се появяват там около 12 век. И едни малко по-късни, до към 70 стават. Компилациите на, и интерпретациите на историята за Тристан и Изолда, която иначе твърдят се случва през 9 век още. Тя също много добре обяснява логиката на куртуазното. Ще само с няколко думи, ако тези, които не така, се... да кажем каква е история. Да. Тристан, млад рицар, който остава сирак, той още не е рицар, да остава сирак, и неговият чичо Марк, който е крал на Корнуол, го взима и го прави свой рицар. Той полага клетва пред чичо си Марк. От към Ирландия, през Ирландско море, идва един великан, Морхол, или как там се казва, няма значение. Тристан отива да го победи, побеждава го, но той успява да го нарани с отровния си меч. Така правят гигантите. Тристан на един кораб плува там някой да го лекува, отива в Ирландия, там го докопват в едно имение, в един замък и го лекува Изолда русокосата. Така стават неща. Лекува го тя, излекува му там церовете, тя е сестра на въпросния. Убит от него великан. Той се прибира, впоследствие чичо му го праща обратно при нея, защото една птица му е донесъл нейн рускосъм. Много е фетишистка историята. И много наркоманска, между другото, защото това са поредици от интоксикации. Чичото го изпраща да му я доведе за жена. Той отива и я взима за жена на чичо си. Докато пътуват обаче в кораба, отивайки на брега, го напада един дракон. Той побеждава дракона, но дракона пак го интоксикира, пак го отравя. Пак го взима Изолда, пак го лекува. Много са интересни тези интоксикации там. Но съвсем сериозно е много наркоманска теста. Да. Пътуват с кораб към чичо Марк, където той рицаря трябва да му я заведе, за да се ожени. Обаче на нея са и направили едно биле, което тя трябва да даде на Марк, който любовно биле, или сирна любовта, който Марк да изпие. Не отровно биле. Не. Марк да изпие, за да се влюби в нея. Проблема е, че обаче на кораба те изпиват това биле. Тристан и Изолда и се влюбват един в друг. Забранения плод пак. Хоп! Ето ви пак интоксикация. Да. То ще действа 3 години. Да си спомним Бекбеде за любовта, която била лудост, която трае 3 години. Ага. 3 години ще действа ефекта на това любовно биле. Да, говорихме, че 3 години след това няма. И тези добри хора отиват в двора. Крал Марк се оженва за Изолда. Русокосата. Преди да е изтекла 3 години. Обаче тия 3 години въобще не са изтекли. Тристан и Изолда умират от любов един към друг и трябва да изконсумират по някакъв начин.
Има едни рицари, които са... Сега, тук е големия пак парадокс. Авторите на повечето текстове ги наричат предателите. Това са рицари от обкръжението на Марк, които казват на Марк, абе, виж какво, тук е племенник ти и жена ти, приятели. Гледаш твърде странно. Ами, всъщност те са лоялни към своя сюзерен. Да. Те правят единственото, което са длъжни да направят. Да издадат Тристан и Изолда. Те бягат. Там едни капани им се правят, едни трици между леглата им, пак той прескача, пак рана му се отваря, една кръв потича. Много е интересно. Така, те бягат, отиват в една гора, която се казва Моруа. Или, да, Моруа май се казваше гората. И в тая гора те живеят като диваци. В една славена къща с едни кожени дрехи. И така точно атавистичен. Много... И много... много абсолютно хипарства. С всичките треви, еликсири, Дженис, Джоплин и така нататък слушат, кефят се и умират си от кеф. Да. И си правят своята малка сексуална революция, деветовековна. Изтича ефекта на еликсира и те си казват, ох, че хубаво ни беше в двореца, какви хубави дрехи носихме, каква хубава храна ядяхме, ме се върнем. Разбират кога крал Марк ще ходи на лов. И лягат, и сега това е много интересно, лягат на пътя му и слагат помежду си меча на Тристан. Изключително важен за куртуазията жест. Това е, когато почнат изпитанията на тези четири стъпки, които сега ще ви цитирам какви са точно. Последната стъпка, когато влюбените все пак могат да бъдат в едно пространство и да си легнат, те имат едни изпитания. Спят без да се докосват. И трябва помежду си да има някакъв символ на невинност. Единият такъв символ е меча, който е кръст. На невинност. Агне може да сложат помежду си и да спят от двете страни на агнеца. И агънцето спи между тях, нали, и се топлят. Детенце могат да сложат помежду си. Преграда. Преграда. И да меч, не се докосват. Агне и дете. И така спинкат куртуазни хора. Да. Марк идва, вижда ги, казва, те са невинни, меч. Взима меча на Тристан, оставя своя меч. Благослави. Спомнете си Екскалибур меча на Карл Артур, екранизацията, прекрасната екранизация. Ми там е същата работа. Любовният триъгълник е между Артур, Гуинивър и най-добрият му рицар Ланселот. Когато Ланселот преспива с Гуинивър, спомня си в този филм на Бруман от 81-а, ако не се лъжа. Великолепната сцена, в която те са в едно подземие и спят голи, идва Артур и забива Екскалибур между тях. И държавата рухва. Разклаща се цялата държава на крал Артур. Защото меча останал там, за да ги уневини, защото той обича и нея, и Ланселот. И когато започва последната битка с Мордор, щях да кажа, как се казваше сина му от Моргана, Мордред, ако не се лъжа, с Мордред, Ланселот отива в манастира, където е Гуинивър, и тя му дава меча. Тя го е пазила. Та отива и побеждава, естествено. Така че този жест е много важен. Самата Изолда работи Марк и казва, искам, те са ни такива изпитания с огън, да речем, с нагорещено желязо там да хване. Аз, казва, през живота си съм бил в обятията само на двама души. На краля и на селянина, който пред вас оня ден ме преведе пред стая река, за да дойда до вас. А селянин е бил преоблеченият Тристан. А до големи хитрици да, са. Да. Вицемери. Големи вицемери. Тя се връща. Марк си я прибира. Прибира си Артур, не Тристан. Да. И продължават едни агони там между тях. И накрая Тристан казва, беше се жене и го пращат пак да си намери. Той се намира една друга Изолда, която пък е Изолда Белоръката. Той се жени за нея, но той никога не прави секс с нея. Неизконсумиран брак. И той пак умира от нещо отровен. Вече не помня от какво умираше отровен. Ето, не може всеки път. И си спомням, че... Всъщност, доза. Да. Изолда чака да се появи кораб и според цвета на платната се знае дали той е жив или не. Обаче те объркват платната и всъщност тя вижда платната, които подсказва, че той е умрял. А той всъщност не е. Това е друга. И той идва и тя умира и така си умира. Абе, като Джофре Рюдел, историята да. С графинята на Триполи. Абсолютно сходна история. Доста щуро. Доста щуро, да. Да. Та, историята с Тристан и Изолда е много показателна и милият Тристан, ми той през
половината от времето на този роман е тежко интоксикиран. От войн, от дракон, от биле на любовта, от какво ли не. Този човек е не на себе си през повечето от времето и ние виждаме какво прави като не е на себе си. Куртуазничи. Не, всъщност, когато е на себе си, куртуазничи. А когато не е на себе си, прави едни неща, които са абсолютно несъвместими с културата, на която принадлежи. Да се върнем към тия четири неща. Да се върнем към тези четири неща. Аз ще питам, ама казаш, че бързам и че сега виждеш какво стана. Нали, ти беше с коментара, че бързам. Тук тези се подготвих да записвам. За които говори Степени, за които говори Андрея Капелан, са даване на надежда, целувка, милост и върховна радост. Като в конкретика те се изразяват в следното. Даването на надежда е въобще забелязването. Нали? Ходиш по коридорите на двора и хоп, нали, нещо се забелязваш. Там има определени позиции на тялото, на главата, жестове, с които ти подсказваш готовността си да служиш на дамата. И тя пък на свой ред със съответния перформанс ти показва, че е готова да поеме твоето служение. Т.е. знаеш, че има игра. Има игра. Това може да трае месеци. Записвам се. Целувка. Нали, това не е уста в уста, език и прочее. Думите се преплитат, както се преплитат езиците при целувката, казва Джофре Родел, между другото. Май не беше Джофре Родел. Не, един друг мой любимец, който се казва Пейре Видал, той го казва. Така преплитам думите и усъвършенствам мелодията, както езиците се сплитат при целувка. А ще ви кажа за този трубадур, той ми е други любимец. Така съм си представял Депардио, когато имаше едно имение във Франция с едно шато с лузя. Нали, той правеше вино дълго време и даваше едни интервюта, в които разказваше как обича да плаши селените. Там излиза от лузята и, и ги плаши. Точно така съм си представил Джофре Родел. Сега ще ми прочета. Не Джофре Родел, а... Ох, господи, много имена, много нещо. Ами да, на мен ми стана много. Видал, Пейре Видал. Така, целувката е също един много дълъг ритуал, много, много така посредствен ритуал. Милостта е вече приближаването, лягания с мечове и ягнята и овце. И върховната радост. Тази върховна радост вече много се спори каква е тази върховна радост. Защото все пак, пак цитат от Андрея Капелана, удоволствието от любовта се разваля, когато желанието е утолено. Има автори, които твърдят, че все пак ако се стигне до, тъй като рицар служи на дамата, както служи и на мъжа, и тази дама, нали, аз ви казах, той нарича Мидонс, моя домина, моя господарке. Тя не е просто дама, тя е домина. Тя е над него като социален статус. Ето ви служи. Тя е земна проекция на светата дева в крайна сметка. Е, как ще си легнеш с нея, тя е омъжена, нали? Това е абсолютно опозоряване. Да. И ти ще превърнеш в блудница по този начин. Има автори, които твърдят, че все пак достигането до тази последна фаза представлява съответната, как да го кажем, парафилична игра на доминация. Тя го язди, той със собствените с ръцете си слага на нейните глезени шпорите си, за да го поязди тя и тя го разкървавява. А буквално го доминира. Тя го бичува. Абсолютно. Да, да. Може да му махне ноктите, ако поиска, да му щупи зъби или някакви такива неща. Да, вече е сериозно. Много сериозни неща. Давайте идеи, моля. Описват и такива неща от някои изследователи на тези интересни отношения. Защото другото би я превърнало наистина в една паднала жена. Не върви. Да. Това правят. А криптокатарите твърдят, че тази последна фаза на върховна радост, между другото, наричат куртуазията весела наука. Още те наричат
Самите трубадури наричат куртоазията весела наука. Ничи, едва ли го има преди това? Мислиш ли? Точно там го е взел, естествено. Точно там идва весела наука. Криптокатарската теория твърди, че тази върховна радост всъщност е пълното посвещаване и сливане с катарството, с катарската ера. А кажи каква е връзката с катарство? Защо има катарство зад куртоазията? Така, случайно или не, почти всички тези трубадури, които не са рицари обаче. И рицари, и благородници, които имат тези замъци, и точно тези замъци са основната, така, основното ядро на катарството. За разпространение. Основното. Самите те са посветени. Всъщност, символите в тази поезия, тя не е буквално еднозначна. Сега, Маркабрил, добре, има още един Серкамон, те са не такива буквалисти. Но ако четете този така наречения тъмен стил, там са едни, ето сега ще ви прочета едно такова стихотворение. Там са едни много интересни... Не, това просто съвпадение ли е? Или всъщност те имат някакво съдържателно, така да кажа, мотивиране на... Така тълкуват много от мотивите в трубадурската поезия. Ага. Някакси като апология на катарските възгледи. Като апология на тези вярвания. И по-скоро в идеята какво? Идеята за чистотата. Така. Нали, първо, чистотата. Добре. Нощта, която трябва да отстъпи, когато идва зората. Зората, албите са точно стиховете, в които очакваш зората. Те са тъжни. Защото пък нощта е времето, когато влюбените могат да са заедно. Един от основните персонажи в тази поезия винаги е пажа, който пази. И те застават и плачат. Ох, слънцето, слънце, не... изчакай, дай ни още един час тук в мрака. Обаче като дойде зората е друго. Зората също е много важен момент. Тази светлина, която пробива мрака. Абсолютно катарска ракета носител. Да. Ето едно стихотворение. Само един коментар. Тук може би някой от вас знае. Но катарството идва ли от древногръцкото катаризо? Което е... Чисти. Точно. Чисти. Чистане. Точно така. Точно. Чисти. А, интересно. Същия Гилем Девети. Да, да, да. Този е един от първите трубадури, така наречени. Ето песен негова. Ще напиша стихотворение за едно нищо. Не ще бъде мое, нито на други го. Няма да бъде нито за любов, нито за младост, нито за нещо друго, освен че беше съчинено, докато спях на коня си. Не зная в кой час съм се родил. Не съм нито весел, нито гневлив, нито съм саможив, нито лек за общуване и друго яче не мога. Така съм бил урисан от фея върху един висок връх. Песента е написана не знам от кого. Ще я предам на оня, който ще я предаде на други го в платие, за да ми предаде той от своя кълъв обратния ключ. В тъмния стил... Пак, въпрос на интерпретация. Всичко можеш да извадиш от там. Можеш, ако поискаш и дзен будизъм да извадиш. Да, да. Ако се пробваш, що пък не. Но наистина препоръчвам този много интересен текст на Дени Дюружмон за любовта и Запада, в който той излага наистина много сериозни аргументи по линия на това, че видите ли, цялата тази поезия носи катарство. И когато започват тези войни, това е края на трубадурите. Няма, свършва се. Началото, първите 10 години на 13 век, всички изчезват. Катарите. Всички изчезват. Няма ги. И после ще се появят трувери, минезингери, менестрели, но това е вече друга опера. Тези писмени сведения, които остават, все пак не остават ли някаква следа в някакви други пък артисти, практикуващи нещо подобно? Оставят, да, да, да. Всъщност, запазени са, мисля, че бяха някъде към 1240 или не знам си колко такива текста и към някой от тях музиката, която се интерпретира, разбира се, защото тя не е на класическия нотопис. Много късно сумизацията ще се въведе Доре ми фасола, нали, като първи стрички на думи и молитви. И там се пише с невмис, не знам какво, Византия ли пише с невмис, не съм чак толкова сведущ през музикалната част, и те само се интерпретират. И ги има. И има много такива текстове, такива
песни. Десетки часове музика извадена от тези. Добре, но няма, аз ми се струва, че няма експлицитна връзка. Нали? Окей, исторически някакви съвпадения, кога се появяват, кога изчезват трубадурите и катарството, но примерно в тази куртуазия, която е, нали, очевидно някаква фалшива вежливост с много преповдигнат стил на неща, които всъщност става въпрос за възсядане най-накрая, т.е. може да се гаврим с това наистина, но, но къде е то, нали, тази идея, че света е създаден от дявола? Нали, или някакси, кое от катарството реално може да разпознаем? Окей, изчистването. Също някакси продължавам да ги държа по-скоро паралелно, без да се вплитат помежду си по някакъв начин теоретично, защото това, което показваше, е огромно разнообразие. Не? Те не засипа тук от не само имена, и от термини, и от по-скоро от строфи и прочее. И ситуации. Да, нали, които беше, нали, взрив. Нали, просто, да. Аз още не мога да се окупитам, нали, това се опитвам да взема думата, да говоря малко повече. Нали, за да имам време да не казваш пилея. Допълнителни неща. Да, да се усети къде е. Да, да се усета, нали, да спра, нали, докато мога още да възприемам нещо. Нали, съответно да помисля върху него. Но реално, нали, това е просто съвпадение, нали, историческо, или действително има идеологическа връзка между това, за което пайде, което пее, сигурно той е доста разнообразно, защото любовта някакси не ми се връзва с дявола, който е създал света. Нали, господарката не е ли създадена от дявола? Нали, де не знам, кое от катарството, което възприема, нали, че света е творение на Бога? Ага. Тези, които защитават криптокатарската теория, твърдят, че дамата, на която се служи, е самата катарска църква. Ага. Което, друго е лошо. Всичко и цялото достигане до нея, целият този път, през всички изпитания, през които ти трябва да минеш, са точно тези изпитни, през които ти трябва да отстояваш вярата си. И ти го правиш като на сцена обаче. И това, от което го криеш и го пазиш, е католицизма. Официалната религия. Ага, някаква е ерес. Ето в някакъв смисъл, то тогава и част от практикуването на това нещо е куртуазията. В смисъл, то е някаква форма на... То винаги е тайна. Да. То е тайната, нали, между рицаря и дамата, къде е по-чиста и театрална, къде е по-мръсничка. И тази тайна трябва да се пази, да се крие. А господаря е католицизма ли? А господаря е официалната църква. Аха. И там стават тези драми. И там стават тези драми. Да. И сега, да. Наистина, ако забиваме в конкретни текстове, можем да си го вадим като интерпретация. Да. Не мисля, че са достатъчни основанията да го считаме, макар че не може да отиеме да ги питаме. Има много учени, които с това са се занимавали и настояват точно на това. Другата теория съответно се нарича Бернардино Марианистка. Защото дамата е земната проекция на Мария. Да. И за това е това обожание, което е толкова характерно въобще пък за католицизма. Но да ви поздравя с видата на моя най-много любим трубадур, Пейре Видал, починал след 1206, началото на 13 век, и този човек изчезва. Бил един от най-ексцентричните трубадури, много пътувал, бил женен за кипърка, която уж била племеница на византийския император. Имал претенции за трона в Константинопол, както и за това с жена си да бъдат наричани император и императрица. Носил владетелска инсигния. Разорил се да стори кораби, с които смятал да завладее Константинопол. А, не към Байрон, моля ви се. Не към Байрон. Добре. Считал, че светът е създаден за негова наслада и забава. Веселата наука работела за него. А самия себе си за най-добрия каварел. Кавалер. Рицарът Сензили му подрязал езика, защото твърдял, че е любовник на жена му. Желал да притежава всяка жена, която види, и живеел с мисълта, че всяка жена желае него. Обичал разкош и удоволствията, неговата любима се казвала Лоба, вълчицата. Затова и сам се наричал Вълчо. Носеше емблема с вълк, намяташе се с вълча кожа, за да го вземат за вълк овчарите и кучетата и да ги плаши. И овчарите му устроиха такъв лов с кучетата си, че после го закараха полумъртъв в имението на вълчицата в Пенотия. Не е добре да си трубадур вълчо. Но ми хареса, че лух се го успокоява. Самият той много е обикалял. Обикалял е от дворец в дворец, от замък в замък.
А кой ги пише тия види? Някой друг труба. Ами други... Други труба. Фен-клуба от 13 век. Да. И очевидно това е... Се поразминало вече с кръстоносните походи вътре в Франция. Останало им време да пише. И това е, това е било най-важно. За този човек друго не можем да кажем. Това са най-важно. Това са извадили за него. Да. А точно той е обикалял всички тези замъци. Да. Които са точно огнището на катарството. Да. Говори непрекъснато за утехата, която получаваш там, когато отидеш. Да. А, разбира се, извън всичко това... А, все пак, Андрея Капелан е много интересен. Той има една много дълга история за един британски рицар, който ходи вършини неща чудеса, но той дава конкретно правила за любовта. А, е, точно това търсим. Почваме. Така. Записваш нещо истина. По-бързо, нали? Три месеца надежда. Абе, ама, да. Ти ако ги събереш четирите стъпки, нали, нали, аз наистина да си отива да. Доста време. Да. Първо, бракът не е добро извинение за отказ от любов. С това започват правилата. Чудесно. Който не ревнува, не може да обича. Воу. Никой не може да се свърже в любов с двама души. Любовта винаги или расте, или намалява. Но, не носи наслада това, което влюбеният взима против волята на другия. Мъжът не бива да обича преди да достигне зрялост. Сега, каква зрялост обаче... Финансово. Ми, примерно. Ето е много хубаво. Ако един от влюбените умре, за другия се предписва да скърби сам в продължение на 2 години. Да. 3 години не можеш да скърбиш, 2 години да, скърбиш ми. И давай по любов. Никой не може да обича, ако самата любов не го подтикне към това. Любовта винаги е изгнаник от обиталищата на очността. Много са прекрасни. Да, но това е някакъв такъв, как да кажа, стил за това как да обичаме. Това е малко прилича и сега има много такива книги, бе. Любов за напреднали имаше една книга. Любов за напреднали, нали? Имаше да. Скоро е част от тия неща може да ги представя на картинки във Фейсбук. Нали? Абсолютно, това да. Да. Точно такива мемета. С меменце. Да. Влюбения не може да се насити на утешенията на любимата. И ние същия работи са навълнували. Да не може да обича този, който е измъчван от прекомерна поход. Истински влюбеният постоянно и непрекъснато си представя любимата. Не може. Няма миг. От истинската покой. Ревност любовното чувство винаги нараства. Влюбеният е винаги тревожен. Изключително е. Ива Стефанова, Светослав Стойчев, Николай Илиев са преводачите на този колко текст. Колко са категорични? Няма тук? Това работи по този начин. Абсолютно. Формулки. Просто да си знаеш. Да. Интересно, че това обаче вече не е строфа. Това не е поезия. Тук вече не, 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 са съвсем ясни указания. Повелително върви, докато 13 век вече ще се появи това чудо, роман за розата. Божествен превод на Паисий Христов на български. Който е съвсем друга опера. Писан от двама души, Гион де Лорис и Жан Дюмьон. Значи, първия пише едната част, след 50 години другия дописва романа. Така е написано това чудо. И... Но отворен край ли е бил? Първия като е писал, знае ли, че... Някако го... висва в един момент. Недовършено. Не, не, не е знаел, нали, че 50 години по-късно не е оставил в наследство. Продължи. Текста да допишете. Изключително, също с такива едни... рецептурник. Огромна част от този текст е точно рецептурник как за да отношенията обича? Между мъж и жена в извън брака, правене на подаръци, как да се храниш, как да не се, как да пиеш, как да си поддържаш косата, ако имаш пъпки на бюста си, с каква игла да ги махаш, до такива подробности се стига. Да, доста важно може да. Препоръки как жената да не пие. Препоръки как да не пие жената. Как да не бие. Как да не пие. Пие. Ага, как да не пие. Много е хубав текст. До такива подробности. Да се пази, казва жена, от пиянство. Нали? Както, както правят жените кърмачки, тези лакоми кръгли глупачки, дето все с вино се наливат, сякаш в някакъв съд го наливат с едно странно за мен постоянство. Wow. Да се пази жена от пиянство. Така казва Жан Дюмьон. Де Лорис всъщност. Но не мога да нещо. Не знам с какво време разполагаме всъщност. Давай, нещо мъничко, много симпатично. Да. Това е поезия, която е много алегорична.
Нали, имаме едни алегории на природата, на, на омразата, на ревността и така нататък. И това е един млад благородник, който е тръгнал на пътя и тези алегории са се намесили, всяка нещо му е дала, нещо му отнела, но той има една много важна цел и тази цел е да стигне до кулата на любовта. Така я нарича. Всъщност средновековието изговаря любовта с два основни такива, с две основни метафори. Тялото е градина, както го четем в Песен на песните, градината пълна с кринове, с езерата вътре и така нататък и така нататък. Или тялото е кула. Кулата окищена с щитове на войни и прочее, и прочее, и прочее. В Песен на песните, в Стария Завет, това е божествен текст. Така. Средновековието се опитва пак да наплита тези два символа, на кулата и на... Това е тялото на любимата? Това е тялото на любимата, да, естествено. Не просто тялото. Вече към 14 век има един френски парижки медик, той се нарича Андре Модевил, който описва тялото крепост. Мъжкото и женското. Долницата, където са... Точно като, като в замъка. Долу е кухнята, пещите, които се готви, чистото преработването. Горе са спалните на благородниците. Там клеят едни мангали, едни светлини и прочее. Защитата на отверстията, на, на проходите, как да се пазят. Жената е по, с повече достъпни проходи. Нали? Там повече трябва да се пази. Мъжът трябва да пази, да служи там и така нататък. И ето този благородник как разказва. Природа му е дала някакви неща. Той описва с какво е тръгнал на път. Основното, което носи, са един кривак, казва той, един дълъг кривак и две кожени торби пълни с инструменти. Кво друго? Един кривак и две кожени торби. А всеки ден съм така мъжил. Така. Един най-пат, таблет. С такова едно снаряжение крачех аз към целта с нетърпение и очаквах момента, когато ще достигна до мястото свято с кривак, който не бе подкован от природа. Сета и запъхтян, бързах аз, сякаш нещо ме гони, към уния красиви колони. Между тях коленичих набожно и видях, че е вече възможно на светините сам да отдам по достоинство и почет и плам. Вдигнах аз една малка завеса, в миг светините зърнах къде са. И пред статуя сам се видях, щом целунах, аз пожелах в един доста малък отвор, който бойница беше без спор, и кривака си вътре да сложа и дисагите шити от кожа. Наглец. Как може? Отначало не бе ми известно, че не ще да е толкова лесно. Още щом турих моята тояга, тя навънка излезе веднага. Аз повторих, но моя кривак неочаквано върна се пак. Подразбрах, че препятствие има и че лесно се то не превзима. За да бъде добре защитена, тази болница беше снабдена с преграда. При всяка атака непрекъснато действах с кривака. И също, и аз също видях много зор, едра пот ми избива челото и бях много измъчен, защото не можах с преградата здрава аз началото да се справя. Изморен бях, така да се каже, като Херкулес повече даже, и така продължих трака чука и направих там малка пролука, за да мога по-късно и сам да надмогна преградата там. И как била тази цепнатина, аз се вмъкнах една половината. Вижте, всеки се е случило. Много е дълго. Не е чак проблем. Да, айде сега. Не е нужно. И какво става? Влиза вътре и стига до един розов храст. Другото клише е розовата пъпка. Мисливо дърво, ако има някакво. До любимия мой розов храст, приближих се до толкова аз, че да мога при първата стъпка да откъсна желаната пъпка. Леко пъпката аз поразклатих, че не би ми се никак дало да постигна целта си изцяло, поразтърсих и другите клони, и то без нищо, и то без да се нищо отрони или щупи или навреди, така. Господи, голяма сублимация. Това са четири страници описания на проникване в този храм. Аз между другото все още съм на картината в главата си, където господарката язди съответно. Така ли? Да бе, смятай колко... Аз пък с някакъв кожен колко отдавна са го измислили хората. Всичко е някъде написано добре забравено. Ами, нищо чудно пак през някой монах да се е появило, разчете някой римски трактат.
някой римски текст. А добре, не, това е психоанализата. По никакъв начин не го е интерпретирал, защото за мен е тая, нали, така, ти каза, сублимация. Це, Фройд и така, той е тип на мислене, нали, психоаналитичен. То си плаче за много, плаче си много, много за такива много анализи. Нали? Всякъде е точно бащата, бащата ли е господаря, нали, mm-hmm. макар че то не е, съпругата, жената. Нали, тя, може би този проблем е свързан и с, нали, страха от това, че някой може да му отреже, така се каже, какво се каже. Как се каже, тук инструмента. И Сензи ли му подрязал езика, защото е любовник на жена му. Да. Така че страшно психоаналитично ми звучи. Не мога да... Изключително да, психоаналитично е чел това нещо. Има какво много да се намесва там психоанализата, но не можем да генерализираме, защото да. Са много различни. Споменах, три стила са и във всеки стил съответно работиш по един или по друг начин, като единия наистина пък си плаче да го завъртиш през някакви религиозни да. Метафори и символи. Да. Между другото, аз много се радвам, че не е имало в крайна сметка така психоанализа, защото в контекста на това, което казахме, че тия доспехи неща са много скъпи. Сега представи си да трябва всеки един да си плаща и за психоаналитик, то Европа ще трябва да фалира. Нали? То просто е... Това е някакъв договор такъв. В смисъл, ти ми плащаш, аз ухажвам жената, обаче, нали, няма да консумирам това само в високи слова. Нали? В смисъл... Даже го казва в Рима. Така ли? Еми аз се заразих, нали, от това, което слушам вече. Да, да. Но е някаква игра, която обикновено, нали, това заместило е, може би, културния живот в някаква по-голяма дълбочина. В немалка степен. Да. Ами рицарският турнир, то е спорт. Да, но е физически. Физически е, да, да. Но, той пак е театър. Да, то ние театър, не си да. Мислим, че това са... Киното много ни лъжи в това отношение. Ми страшно ни лъжи. Тези хора реално те не са правили турнири с реалните брони и с истински оръжия. Всичко е бутафория. Да. Турнира също е бутафория. Да. Улекотени, защото ако си представите, аз съм тренирал езда. Два препускащи коня, нали, с два идиота отгоре с тия пики, които се блъскат, ти се натрушаваш и приключваш. Да. Отделно, че ти за да се задържаш на коня, те монтират за коня. Ти падаш с коня и да, се дотрушаваш. Да. Нали, знаете, че има един специален нож към рицарското снаряжение. Малък тънък остър нож, който се нарича мизерикордия. Милосърдие. Да. Като паднеш и се натрушиш в бронята, докато агонизираш, да дойде най-близкия ти и да ти пререже гърлото. При самураите го има. Да. При самураите, той е кайшако, нали, този, който ти е така наречен свидетел на сепокото, който ти отсича главата, за да не агонизираш, защото ти ще си отвориш харата, да си покажеш душата и може да агонизираш 2-3 дни после. И затова... Не знам дали гледахте този новия сериал Шугун. Шугун с удоволствие. Мисля, че всеки момент излиза последния епизод. Там има една сцена, все малък спойлер, където съответно, нали, точно трябва този, който, нали, да отсече. Обаче той е дете. И, нали, и съответно... То... Малкият Туранага, нали, какви били е правил. Да, да, и нали, там дялка, докато стане... Колко пъти то... удари. Жуто има такава ката, в Корио, разбира се, в японски бойни изкуства и смята за една от най-дълбоките, нали. Като там се подготвя меча, сече, след това се представя за измиване, прибира се, като, нали, тя е единствената небойна ката, нали, защото ти не убиваш враг, а убиваш приятел. Нали. Някой, който се е доверил до такава степен, че, нали, последните мигове от живота, точно за да прекършиш така всякакви... А формата е различна в такъв случай? Ами, тя е включена заедно в другите, заедно с другите се изпълнява, но психологическата и част, нали, начинът, по който го правиш, защото съм е тренирал тая ката многократно, нали, е различно. Трябва преди, да го покажеш. Има преди, трябва, да. Звънкай. Да. Нека аз кажа, но има. И е запазена, нали, до ден днешен, нали, при практикуващите и айдо, нали, изкуството на бързото изваждане на меча, нали, то на японския, разбира се. Така че интересно е, нали, това нещо и трудно се разбира, защото изглежда на някакси... Ние нямаме тази бутафорност. Нали? Имаме претенция днес, нали, в театъра, дето казваш. Ти също има нали, такъв акцент и прочее. Макар че там няма бутафорност, обаче. При тях не бих казал, че самураите са куртуази. Рицарството е чиста бутафория, да, за разлика от самураите. Нали? Да. Да, има дори разлика в това. Преди 20-тина години се появи един дневник на един самурай от края на 16-ти, началото на Ямамото Цунетомо.
Хагакури се казва. Той, който, не... той който има също инструкция за там добри идеи, как да си самурай и прочее. О, нали, какво той... ли не има вътре, да. От това как да се поддържаш хигиената, да се подстригваш, ногтите да си полираш, какво ли не. Но той обяснява точно за да. Като си кайшако, нали, трябва да отсечеш главата на някой, който си прави сепуко. Той казва, че ударът трябва да е толкова прецизен, че главата да не се търкуне, точно тази така. Кожа да остане точно и тя да увисне. Така. Това се преподава в момента. Да. И обяснява как неговия баща го обучава като малък, като му носи първо на 5 годинки котенце, на 6 годинки кученце, а на 15 казваме заведе в затвора, за да тренирам на смъртниците. И не от главата, защото похабяваш материала. От ръката. Да остане на кожа. Да, на място, да не се търкука. Да, много да. Подробно го описва. Това много е зловещо. Да. Потресаващо. Ето не е ли много по-различно съпротивление, според зависи къде удръж. Е, със сигурност. И това е контрол върху меча. Как да извършиш сеченето. Нали, това си наистина тренировка. Но трябва да знаеш това отношение. Нали, какво се случва, защото нали, когато го изпълняваш в една ката, нали, ти нито имаш противник, нито в момента това се е превърнало нали, бутафория в някаква степен, но трябва да запазиш това отношение. Касотекс, нали, по принцип това е противник, който е мисловния, но тук ти нямаш такъв, имаш приятел, който нали, наистина трябва да направиш това нещо. И понякога изглежда много странно на много хора, които какви сте работи. Нали, нашата култура нали, в Запада, това изглежда доста странно. Нали, и да се да го изиграеш нали, на изпит, да речем, или на състезание. Е, има такъв жест при рицарството. Да. Това с мизерикордията е подобен жест. Да. Но той вече не е бутафорен. Но, и той не е бутафорен. Да. Но цялостно, аз тук много харесвам едно много голямо изследване на Йохан Хьойзинга, залезна на средновековието. Фантастично. Той описва рицарството точно като бизнес и като бутафория. Да. Да. Точно с оглед и на брони и така нататък. По време, казва той, на едно сражение на рицари, никой не иска да убие другия. Защо? Да. Другия източник на пари. Ти го пленяваш. Кеча. Ти го пленяваш. Да. Ти го пленяваш и после искаш откуп. Да, супер. Прибираш го, ядете, пиете, докато ти платят откупа и го пускаш после. Няма такова нещо. И затова има сражения в средновековието, които от военна гледна точка и тактическа са абсолютно фиаско. Какъвто е случай с битката при Азенкур или Аженкур от 100 годишната война, Хенри V, прословутата битка. Те са една шепа рицари от английска страна. Другото са просто войници, такива лъчници, арчери. Да. Французите отиват с огромна конница рицарска и гледат на среща си пейзани. Няма бизнес, братче, за какво? Да. Ще загиват жестоко. Жестоко клане. Да. Много интересна тази битка, но този пък регрес на рицарството е много интересен вече. След 13 век. Към 14, 15, 16 век. Регрес към кое? Към кое повече? Абсолютно извъртени и шантави рицарски ордени. Клетвите какви стават? Рицари като монаха има подвиг. Трябва да извършва подвиг. По време на 100 годишната война има едни абсурдни... Дава клетва, има един там клетвата на фазана, мисля, че беше. По време на едно пиршество при англичаните, един я казва на любимата си, сега елай си сложи ръката върху дясното ми ръко. И аз се заклевам, че докато не превземем Орлеан там или Париж, няма да си отворя дясното ръко. И половината британска армия рицарите са с превързани десни. Това като челендж. Нали си представя, като сложиш и шлема с забралото, ти реално виждаш ей толкова. Ей толкова виждаш. Рицарството е тотално неефективно като бойна единица. То абсолютно неефективно. Рицаря в поход, той е биологично оръжие, нали? Той смърди, той се разкапва. Нали, клишето за кръстоносните походи и сифилиса на изток е абсолютно вярно. Да. Той не се къпе. Е, те, той... там са ги научили всъщност да се къпят. Той иде, той за да си изпишка, нали? Някой трябва да го демонтира от коня, да му разопакова консервата, за да го направи. Той си върви като влака, нали? Движение става всичко. Ужас и безумие. Изключително неефективни. Битката при Никопол е такова фиаско също. Но може би благодарение на трубадурите, все пак представата за рицаря е останала точно в тази... Да, композна, разбира се. В тази грациозност. Трубадурите да. И после скачаме към един... А не, после имат едни съдилища на любовта. То са едни процеси.
Съдилище на любовта. Съдилище на любовта. Всеки двор има съдилище на любовта. Те се следят кой, кого, как. Дамата, ако откаже, рицаря носи едни символични вериги, едни така... Но кой го съди? Това е, кой го назначава? Т.е. съд, как се конституира? Дамите и другите, и другите куртуазни... Народен съд. Не, народен, не, не, другарска аристокрацията. Много дълга тема е това за съдилищата на любовта, но това е вече много по-късно. Еми имаме поле за изява в такъв случай. Любовните съдилища, Стояне. Направо много се възбудих се. Да, за... Ники, това беше доста странно и доста интересно. Това беше deep dive в този път. Да, да, да. Беше доста... Ми това е. Куртоазията просто не е изненада ни. Макар, че бих казал, че наистина е много актуално. Звучи точно като стратегия за това как да привлечем повече последователи в TikTok. Нали смисъл? Нали, що ли? Ако направиш това нещо, според мен ще си абсолютен фен. Това е някакси звезда. Куртоазния лос. Казваме, че романтиците са звезди, ама те също не са били. Те, ако романтиците са звездите на Фейсбука, това според мен са звездите на TikTok. Ами нищо чудно. Да. Не случайно това, успоредно с този процес тръгва и развитието на етикетцията, на светската етикетция. Да. Първите трактати са от 12 век. Месоядецът, датски трактат. Един от първите трактати са за етикетци. Месоядецът. Норбер Елиас ги разглежда много подробно. Вътре какви чудеса се случват там. Какви забрани, какви изисквания, какво да правиш, как какво да не месо, правиш. Да. Как етикетът. Да се секнеш, как да не се секнеш. А, това ще ми е полезно. Между другото, темата за етикетът е също доста интересна. Еми то, куртоазията според мен е овладяна етикета, е малко, нали, дивия вариант на етикета, нали? Прото етикета. Непоносимия е тая куртоазия. Нали? Да. Всъщност най-забавното е, че за да ги има всички тези забрани в етикетцията, явно това, което е забранено, се е правило. Първите етикети, изисквания на етикетцията са: не плюй толкова силно, че това, което плюеш, да отиде на човека от другата страна на масата. Не си бъркай в носа, в устата и в окото с ножа. С ножа. И така нататък, и така нататък. Има ги, има, толкова са забавни тези предписания. С ножа е лошо. Аз съм се смял на глас, като съм начал първия път. Много са прекрасни. Да, да, да. Там също е някаква бездна в окото. С салфетката. Не се бърши с салфетката в окото. Какво си бършиш в окото с салфетката, бе, бога ми? Окото. Общата ябълката. Да, никога да не връщаш обратно нещо в чинията общата, когато си ял, защото индивидуалните прибори са много по-късни. Да, да, да. Нямаш чиния. Думата компания, нали? Знаете откъде е? Ами, когато ядем... заедно, преди да се появят индивидуалните чинии, всъщност там сосовете и кашите ти ги слагат на едни филии хляб такива върху тях и ти така ядеш. Понеже на латински хляб е панис, компанис, ага, с хляба. Компанатикум се нарича точно хлебчето, което се яде. И оттам идва компания, защото това се прави, когато го ядем заедно, като сме си самички вкъщи, нали, ядем всички от легенда. Да, да. Там плюем се и си бъркаме с ножа в ушите. И някакви такива страшни неща. И само за 3 века до Еразъм Роттердамски, който също има такива текстове по етикеция, там вече става абсолютна перверзия всичко. Там вече е насилие към тялото. С коя ръка, къде, докъде, какво. Той казва, че дори не трябва, не само когато сме заедно, когато съм сам, казва той, не можеш да бръкнеш и на голо да се пипнеш. Защото всъщност никога не си сам, защото ангелите винаги присъстват. Подозирам, че това е разум. Хора, аз планирам да отида си бъркам в носа с нож вкъщи. И ще ви кажа как. Ще ви кажеш как. Носа е най-безопасно от трите. По-безопасно от трите. Просто протолоботомия, нали? Протоетикети, нали? Смисъл, всички си имаме някакви там патологии. Не, просто ти е засъхнал, трябва го отрежеш. Засъхнал, да. Да. Мамата си трака, това беше доста странно. Да, ще го осмисляме дълго. Ти отново се подготви доста щателно, обаче. Удоволствие беше за мен.
Само по повод на секвенето, може би трябва да свършим с нещо подобаващо. Нобър Елиас, когато описва появата на първите приспособления за секвене, носни кърпички и така нататък, и забрани за плюене, включително изискване да не плюеш чак толкова далеч, че да не можеш да отидеш да го настъпиш, той описва надгробната плоча на един френски крал от 13 век или 14, на който са изобразени рицари, които плачат, нали, за мъртвия крал. Три фигури на рицари. Единия плаче и се секне в ръкава си, а другия най-отзад се секне в дрехата на първия. И това е скулптурна композиция, бе, надгробната плоча. Това как трябва да се прави? Примерно Шарл VI. Да. Ето, то е неудържимо. В смисъл, какво да направи човек? Така аз трябва. Така се прави. То това е просто емоцията ги владее. Добре. Аз ви предлагам, момчета, да си имаме към финал. Да секнем нашия епизод. Да изсекнем нашия. Радвам се, че този път успяхме да навигираме надалеч от теми за осоляване, шлемове. Особено свързани с Байрон. Имаше приближение в изявление. Имаше малко, нали, но кораби се появиха и така нататък. Но удържахме го, удържахме го този път. Аз съм много горд с нас. Благодаря ти, Ник, че отново ни беше гост. Аз ви благодаря. Абсолютно удоволствие всеки път. Също да благодарим и на нашите зрители и на нашите слушатели, че бяха с нас. Надяваме се, че тази екскурзия в 12-13 век им е била любопитна. Мен беше супер интересно. Даже, мисля, аз по едно време усетих, че само стоя, мълча и го слушам. И то според мен на 0,5 трябва да се слуша. Защото все пак има и литература, на която няма как се насладиш с тази скорост. Ето, куртуазията го изисква, в крайна сметка. Да, надявам се наистина и на вас да ви е допаднало. Ако имате и други идеи, които потенциално съвпадат с тук нашите нишови интереси, давайте ги насам. Пък, дец вика, може и да ги адресираме по някое време. Можете да го направите пък това в Facebook и Instagram. Нашия акаунт там е RatioBG. Ако сте част от нашия Discord сервер, може да го направите в канала на Vox Nihili или пък да ни пуснете мейл на info@ratio.bg. Също така, ако решите да ни подкрепите, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.